Просто хора. Аз съм Панчо Бега и днес ще ви покажа един клип, в който ще ви покажа този сайт. Не точно сайт, това приложение Filmora. То е специално, програмката е специално за обработване на видеа. Така, ако искате да я регистрирате, напишете в YouTube как да си регистрирате и ще ви излезят някакви кодове. Там ще ви покажат някои ютубъри. И на тия кодове трябва да си изключите интернета, да ги копирате и да ги сложите ето тук. Ето, можете моите да напишете. Ето, тук не пише регистър. И така няма да ви се показва онзи гаден надпис на Filmora. Така, и сега да видим какво е Filmora. Някой ако пита, сега ще разберем. Така, тук, нали, всъщност аз ви казах, че за обработване на видеа. И сега ще разгледаме малко. Е, това ме кефи. И ето тук, цъкате върху него и ви показва какво е. Ето как изглежда. Нали, може да се променя спокойно. Ако искате да го промените, цъкате плюс. И то ви излиза ето тук и вижте. Са. Добре, това ми е интрото. И ето така. Ето тук можете да си качвате видеата направо. Това не знам. Къде да ги сейва? Окей, това не ми трябва да го знам. Добре, сега как да те преместя, бе, що не ми... ето, даде ми. Не бе! Вижко. Чакай. Така. Ето така. И ето, цъкате върху него, триете го и си пишете каквото си искате. Аз, например, ще пиша... like and subscribe. Така, след като го напишете, давате Enter. Не давате Enter, що да се случи. Така, давате OK. Ако искате още нещо да променяте, влизате пак тук. Тук. И можете да си изберете някакъв цвят. Айде бе. Ето така, например. Така. Не, оранжев, някакъв такъв. Да, това е идеално. Enter, аз пак. Enter, натискам постоянно. И давате ОК. И сега да видим. Типа, откъде се взе. И цъкаме на видеото. Така. The ones you died with, babe.
това, което сте написали са. Как да сложите клип и всичко да е същото. Така, медиа. Ето тук на медиа отивате и цъкате ето това. О. И така, тук си имате разни албуми. Така, това е албум 1. И ето това Т е вашето нещо. Така. И цъкате импорт. Import media files. И търсите някой клип. За. Например, е такъв. И му давате плюс. Но разбира се, не трябва да обработвате с... с интернета, без интернет, иначе няма да ви действа. Опа, чакай, че това някакси ми изчезна. Ето пак ще го добавя интрото, ето сложи се. И ето как стана, и сега... А, и това изчезна, майко. Плюс, его. Сега да видим как е. Клипа, чакай това, що пак е тук. Така. Оф, това пак се е променило. And... Subscribe. Така, черно. Е, черно? Не. Червено. Зелено. А, е така, мисля. Ей, така също става. Така. И давате окей. А, туп. Така. И сега да видим какво е станало. Пустах. Пуста хора, аз съм Панчо БГ и днес ще... Да. Ще... изнасилим крава. Така, са. След като вече сте готови с обработката на клипа си, вече можете да цъкнете сейв и да го сейвате. Ето тук ще го сейвам и така. Сега, след като сте го сейвали, отивате там, където ви е сейвано. И го цъкате. Но ви отвежда при... там, където ви е клипа. Така че не знам честно как да го таковам. Но като отиде тук, те е тук. Цъкате на Facebook или където искате да го качите, YouTube. И експорт на клипа. Ето тук е как да се казва клипа. И да. Например... Дупи. Дупе. Дупе. И description. Що пише description? Нещо да им напишете на хората. Е това. Да, така. Памплик. Привет. И... като цяло сте готови. Са. Ако не напишете нищо ето тук, ще ви излезе... като го качите клипа, ще ви излезе... My Clips или какво беше там. Затова аз
както на мен ми стана в другия ми клип, който ще видите на края на този клип. Така, елементи, какви работи да слагате. Е, това е добро. Ето, виждате. Тук може да се постави, например, това. Окей. И го местите така. И това, например, тук. Така. И пускате клипа. И гледате две неща едновременно. Но аз няма да го слагам, ето ако е всъщност вече го сложих. Така. И това ще е за този клип, сори, че е толкова кратък, просто вече искам да го обработя, да видя колко добре ще стане, дали ще е толкова добре, колкото си мисля, че ще е. Да, ще видим. Така, тук виждате много игри, е това е бъдещия клип, който в момента правя и гледате. Това е записването на звука, което не ми трябва изобщо. То си се записва абсолютно цялото тук. И да. И ще се видим следващия път. Чао! Ба-бай! Моя канал ще го видите от горе в ляво. Другия ми канал горе в дясно. И миналият клип, който се казва My Clip, както ви казах, тук долу в средата. И палци нагоре. На следващия път. Чао! Какво сте, хора? Аз съм Панчо БГ и днес ще ви покажа един клип, в който ще ви покажа този сайт. Не точно сайт, това приложение Filmora. То е специална програмката, е специално за обработване на видеа. Така. Ако искате да я регистрирате, напишете в YouTube как да си регистрирате и ще ви излезят някакви кодове. Там ще ви покажат някои ютубъри. И на тия кодове трябва да си изключите интернета, да ги копирате и да ги сложите ето тук. Ето, можете моите да напишете. Ето, тук не пише Unregister. И така няма да ви се показва онзи гаден надпис на Filmora. Така, и сега да видим какво е Filmora. Някой ако пита, сега ще разберем. Така, тук, нали, всъщност аз ви казах, че за обработване на видеа. И сега ще разгледаме малко. Е това ме кефи. И ето тук цъкате върху него и ви показва какво е. Ето как изглежда. Нали, може да се променя спокойно. Ако искате да го промените, цъкате плюс. И то ви излиза ето тук и вижте. Са. Добре, това ми е интрото. И ето така. Ето от тук можете да си качвате видеата направо. Не знам къде да ги сейва. Окей, това не ми трябва да го знам. Добре, сега как да те преместя, бе, що не ми... ето, даде ми.
Не бе! Виж го. А, чакай. Така. Ето така. И ето, цъкате върху него, триете го и си пишете каквото си искате. Аз, например, ще пиша... Like and subscribe. Така. След като го напишете, давате Enter. Не, не давате Enter. Що да се случи? Така. Давате OK. Ако искате още нещо да променяте, влизате пак тук. Тук. И можете да си изберете някакъв цвят. Айде бе. Ето така, например. Така. Не, оранжев. Някакъв такъв. А, да, това е идеално. Enter, аз пак. Enter, натискам постоянно. И давате ОК. Okay. И сега да видим. Абе, типа, откъде се взе. И цъкаме на видеото. Така. И ви излиза това, което сте написали са. Как да сложите клип и всичко да е същото. Така, медиа. Ето тук на медиа отивате и цъкате ето това. О. И така, тук си имате разни албуми. Така, това е албум 1. И ето това Т е вашето нещо. Така. И цъкате импорт. Импорт медиа файлс. И търсите някой клип. За. Например, е това къв. И му давате плюс. Но разбира се, не трябва да обработвате с... с интернета, без интернет, иначе няма да ви действа. Опа, чакай, че това някакси ми изчезна. Ето пак ще го добавя интрото, ето сложи се. И ето как стана. И сега... А, и това изчезна, майко. Плюс. Его. И сега да видим как е. Клипа. Чакай, това ще пак е тук. Така. Оф, това пак се е променило. And subscribe. Така, черно. Я черно. Не. Червено. Зелено. А, е така, мисля. Ей, така също става. Така. И давате ОК. А, туп. Така. И сега да видим какво е станало. Какво става? Какво става, хора? Аз съм Панчо БГ и днес. Ще... Да. Ще... изнасилим крава.
Така, са. След като вече сте готови с обработката на клипа си, вече можете да цъкнете сейв и да го сейвате. Ето тук ще го сейвам и така. Сега, след като сте го сейвали, отивате там, където ви е сейвано. И го цъкате. Но ви отвежда при там, където ви е клипа. Така че не знам честно как да го таковам. Но като отиде тук, те е тук. Цъкате на Facebook или където искате да го качите, YouTube. И експорт на клипа. Ето тук е как да се казва клипа. И да. Например, дупи. Дупе. Дупе. И description. Що пише description? Нещо да им напишете на хората. Е това. Памплик, привет. И като цяло сте готови. Са. Ако не напишете нищо ето тук, ще ви излезе. Като го качите клипа, ще ви излезе My Clips или какво беше там. Затова аз, както на мен ми стана в другия ми клип, който ще видите на края на този клип. Така, елементи, какви работи да слагате. Това е добро. Ето, виждате. Тук може да се постави, например, това. Окей. И го местите, така. И това, например, тук. Така. И пускате клипа. И гледате две неща едновременно. Но аз няма да го слагам. Ето, ако е всъщност вече го сложих. Така. И това ще е за този клип. Сори, че е толкова кратък. Просто вече искам да го обработя, да видя колко добре ще стане. Дали ще е толкова добре, колкото си мисля, че ще е. Да, ще видим. Така, тук виждате много игри. Това е бъдещия клип, който в момента правя и гледате. Това е записването на звука, което не ми трябва изобщо. То си се записва абсолютно цялото тук. И да. И ще се видим следващия път. Чао! Ба-бай! Моя канал ще го видите от горе в ляво, другия ми канал горе в дясно и миналият клип, който се казва My Clip, както ви казах, тук долу в средата и палци нагоре. До следващия път. Чао!